Какво става? Как е в Токио? Студено ми е. Сградата е висока, калмарите са като презервативи. Разтеглени и отвратителни на вкус. Ти по дяволите кога си? Остави ме, Клеос. Тръщам от телефона и изпъвам краката си на стола. Обръснала съм ги и сега лъщем срещу светлината на малката халогенна лампа. Като за получовек, полуелен, Клеос е много дразнащ. В повечето случаи еленочовеците са любопитни, но знаещи границите си същества. Може би нещо при него е сбъркано генетично и затова е такъв. Дояждам отвратителните калмари, избърсвам си пръстите в салфетката с иероглифи по нея и гася лампата. Токио спи и аз решавам да последвам примера му. Азиатският начин на живот ме обърква. През деня японците са много по-страховити, отколкото на тъмно. На светло техните машинарийни очи блестят фанатично устремени към работната цел. Полуроботските им движения разсичат въздуха, а тълпите са плашещо подредени сякаш съгласно римска военна тактика. В сърцето на гмеща аз затварям очи и пожелавам всички да изчезнат. Нека в токийския обяд да бъда само аз, без тези човеко-хлебарки пред мен. Когато ги отварям очите, естествено, нищо не е променено. Изплувам от хорската река и сядам на една пейка в страни. Фокусирала погледа си в някаква точка отпред, след малко осъзнавам, че нещо натрапчиво влиза в полезрението ми. Мъжа носи маслено-зелени панталони, които именно са привлекли вниманието ми на фона на черно-бялата тълпа. Изглежда на 40 години, плешив е, има пуловер с прободено от черни линии сърце на него, както и чифт кафяви ръкавици. Безспорно обаче най-запомняща се е кокошката в ръцете му, около чието врат той ги е пристегнал. Мъжът съвсем невъзмутимо държи пилето за шията, аз се оглеждам объркано. Няма ли по дяволите някой да го забележи? Все пак си говорим за мъж с кокошка в ръце в центъра на Токио. Явно забравен от тълпата, мъжът насочва погледа си към мен и ми се усмихва. Едната му ръка се маха от врата на кокошката и той прокарва по диагонала на извезеното на половера сърце. Жестът ми носи хлад, изглежда неизказано заплашителен и аз се опитвам да извърна поглед, но не успявам. Мъжът връща ръката си на пилето и с бързо движение извива врата на животинката. От избухналото насилие ми се повдига, но все още не мога да... Смъртта на кокошки не е... Така, но все още не мога да откъсна погледа си от него. Околните го подминават все така невъзмутимо, а плешивеца захвърля безжизненото пернато на земята, сякаш е боклук. Дига ръката си в жест с допрени палец и показалец и чак сега виждам, че останалите разперени пръсти са 5 на брой. Непознатия свива 7-те си пръста в юмрук, ухилва се злобно, след което се разтваря в гмеща. Това щупи оковите на каменеността ми и все още с надигаща се топка от стомаха към гърлото, аз се махам от тук, разбутвайки забързани, както винаги, азиатци по пътя си. Клеос, аз в Токио ли съм? Питам го вечерта. Струва ми се, че сградите са променени. Дори нямам идея защо, но всеки миг това подозрение добива все по-голяма плътност в съзнанието ми. Доколкото знам, брато, да. Заклевам се, днес бях в Токио, но сякаш съм на друго място в момента. Когато нея я няма, не знам. Едно и също е къде съм. Какво? Намери ли я там? Не. Знаеш и днес един човек уби пиле на площада. Уби пиле ли? Кокошка. Имаше 7 пръста. Кокошката? Не, човек. Че то колко принципно пръсти имат хората, е така. 5, Клеос. В смисъл, нали си виждал моите ръце? Много ще ти ги помня са. 2 пръста са добър бонус, човече. По-скоро се плашиш ли? Слушай, ще ти затварям. Мияра, окей. Клеос е малко по-хладен този път. Вместо калмари, под халогенната лампа пък, аз ям салата от домати, краставици, съвсем малко авокадо и сирене фета. Не ми се яде месо след пилето днес. От време на време ми се привиждат шумолящи маслено-зелени панталони. На единия им кръчово е извезено прободено сърце, а на другия святото число 7. На следващия ден вече знам, че това е друг град. Стаята ми е същата, да, но всичко извън нея е различно.
Хората наоколо са по-високи, руси и кестеняви, със светли очи. Тълпите са по-спокойни от тези в Токио. Стари трамваи прекосяват улиците с тежко тракане и спират на всеки има няма 500 метра. Насякъде се чува жуженето на млади момчета и момичета, няма и помен от механизирания японски бит. Оглеждам се за нея, може да е някъде тук. Сивите й очи да се крият зад някоя качулка, макар да знам, че и без да й виждам лицето ще я позная. От нея да пия устни в нейните, да проследя контурите на тялото й така, както художник несигурно опитва първите линии на рисунката си, а после да влезе в нея с пръстите си така, както същия художник вече уверен изпълнява идеята. Натъжавам се и се прибирам обратно в стаята си с халогенната лампа, която да осветява объркването и тъгата ми. По някаква причина ми се гади от мен така, както ми се повдигнал на площада в Токио, когато мъжа прекърши врата на горкото пиле. Опитвам се да потисна чувството, но то ме удавя безкомпромисно. Олюлявам се към тоалетната и на силни тласъци повръщам парчето от себе си, докато не се изтощавам до край и не прегръщам тоалетната чиния. Клеос, аз какво съм? Питам го след като съм изплакала всичко, което съм могла. Какъв е този въпрос, бе, брато? Такъв. Кажи ми, аз какво съм? Елена човека мълчи малко, след което затваря телефона без да каже нищо. Клеос? Ало? Набирам го отново, но ми казва, че абоната е изключил телефона си или е извън обхват. Хвърлям устройството по прозореца и то го щупва. Взимам един по-голям къс стъкло и взирам лицето си в него. Не съм се гледала от месеци, осъзнавам, откакто нея няма. Впервам очи и виждам главата на октопод, като само очите ми са човешки. Изпищява. 3 точки. Много важни 3 точки, между другото. Мъжът стои на пейка до алеята в Бърно, Чехия и съвсем кротко чете книга. Писва му и си взима малко почивка. Оглежда околностите си, кучета с стопанката си. Една тантуреста госпожа дори разхожда на каишка мини прасе. Няколко деца играят на волейбол. Баба с бастун крепи дядо, който е в очевидно по-тежко положение от нея. Младата жена, която привлича вниманието му, има лъскаво черна коса. Очи с нездравословната доза тежък грим около тях и високи скули. Отпред на блузата има огромна веришка с еленска глава. Някой извиква и тя се обръща с гръб към младеж. Отзад косата е оформена в 8 расти, сякаш катранените пипала на октопод. Момичето поклаща глава. Явно не е за нея и отново се обръща в неговата посока. Чак сега той вижда, че в ръцете й има книга, черна като косата й. Книга, която не е друго, ами самата Библия. Когато погледа му попада върху кръста на писанието, момичето застива. Очите й се забиват в него, сякаш го виждат за пръв път. Присвиват се първо невярващо, а после в тях се настанява някаква мекота, като при човек намерил нещо от край време търсено и изстрадано. Момичето тръгва към него с уверена походка. Това е разказа.